Локомотив Пловдив и Литекс завършиха 2-2 в дербито от четвъртия кръг на А група. Така двата тима останаха с по 8 точки и пропуснаха възможността да оглавят временното класиране. Шампионите откриха резултата още в 8-та минута, когато Христо Янев центрира от корнер и Вилфред Нифлор засече с глава за 0-1. 4 минути по-късно чернобелите се върнаха в мача. Христо Златински разтреса с бомбен шут гредата и при добавката капитанът Здравко Лазаров прати топката в мрежата зад вратаря Виничиус. Пловдивчани направиха пълен обрат в резултата в 38-та минута. Драги Коцев пусна хитър пас към Базил де Карвалю, който финтира вратаря и хладнокръвно се разписа за 2-1. Това бе трети гол на сенегалският нападател от началото на сезона. Радостта на домакините обаче беше само 3 минути, тъй като Литекс успя да изравни резултата. Нифлор изведе с двойно подаване Сандриньо пред погледа на централните бранители и бразилецът тупа мрежата за крайното 2-2. Гостите можеха да си тръгнат и с 3 точки от Пловдив, тъй като в самия край на полувремето Бенжелил Нюнес едва не си вкара автогол в стремежа да изчисти топката. Веднага след началото на втората част, агитката на Локомотив възпламени няколко димки и мачът бе прекъснат за 2 минути. До края резервата Флорин Брато пропусна от удобна ситуация да вкара с глава, а в 75-та минута Христо Златински пробва директен шут от фаул, който бе отразен от бразилския вратар на Литекс.